колонообразната богиня. Всъщност тя е с ръце нагоре, главата и надолу само тялото е като пръчка, нали, нещо право. А това е остатък от раждащата богиня, т.е. краката, които са подвити нагоре, това го има, има вариант, в който тук в средата си има това. Вместо точките има права линия и става раждащата богиня, обаче това вече се е променило и го няма. Така. Тук също има много сложни неща. Много сложно са. Които първо гледа четене, твоите геометрични фигури са лесни. Аз тази съм я анализирала, обаче не мога да я разкажа много, защото то трябва дълго да го мислиш, за да видиш кое да кажеш, какво да не кажеш. Ето ти е раждащата богиня с крака или ръце нагоре. Тя какво ражда? Ражда всъщност един кръст с ъгълчета, т.е. ражда способност за раждане. Тук това е много особено, обаче трябва дълго да се обяснява. Всъщност, това всичкото е една фигура. Тук са съединени две колонообразни. Това са им главите, а тук това е вече телата, които са свързани и така. Има други свиленици, на които се вижда, че това е било нещо друго. А в края на краищата, пък от тези, от това нещо, като се съединят още повече, се получава нещо като онази дебелата, само че друг вариант. И се получава една фигура, която има две глави и е такава. И тук това са и бедрата вече.